Оказва се, че не само населението на Япония е застаряващо, а и домашните любимци. В страната на изгряващото слънце регистрираните домашни любимци са 20 милиона, а децата – 16. 17-годишната Нене по рода Шиба Ино вече е толкова стара, че дори не може да ходи сама. В редките случаи, в които излиза на разходка, тя е носена от своята стопанка Акико Хошино. Според изчисляването на кучешките години би могло да се каже, че Нене е почти столетник. Не можеш да кажеш, че това е краят за кучето или за което и да е било животно. Те също имат право да живеят. Грижата за животните вече е на такова ниво, че все повече хора избягват да приспиват своите любимци, а ги оставят на професионални грижи в специално създадените старчески домове за домашни любимци. Има хора, които изоставят своите кучета, но аз съм твърдо против това. Просто търся по-добро решение. Хошино не е единствената с този проблем. Собствениците на домашни животни знаят какво е да имаш с години приятел в лицето на дадено животно. То става член от семейството. Най-просто казано, разбрах, че много хора имат проблем със своите застаряващи домашни любимци и реших да направя нещо. Алцхаймер, ставни, костни заболявания, отслабено зрение и слух. Такива здравословни проблеми имат не само хората, но и домашните любимци. В специализираните домове възрастните животни прекарват последните си дни под грижите на професионалисти, които намаляват страданията им. Разходите за настаняването пък зависят от големината на кучето и са средно около $660 на месец.